Шапки долу за царицата или за най-важната мравка в мравефермата на Борис. С отглеждането на работливите насекоми, софтуерният проектант се занимава от 2 години. От дясната страна се виждат най-големите мравки в Европа. Те са изкупчили около царицата. Това са хищни мравки, още се наричат дървесни мравки. От лявата страна е малко по-голяма колония. Те са малко по-активни, въпреки че е зимата. Тези мравки са известни с факта, че правят така наречения мравешки хляб. Борис се е погрижил за всичко. Температурата, влажността и спокойствието на мравките. Построил им е палат с миниатюрен акропол, но въпреки това съзнателно е лишил насекомите от някои удобства. Това, което аз тук бих могъл да добавя, е малко пръст. Това ще им хареса, особено на тези мравки. Но пък това ще затрудни наблюдението. И винаги трябва да се направи някакъв компромис с комфорта на мравките и с това, че все пак трябва да ги наблюдаваш. Иначе няма много смисъл от това да ги отглеждаш. Според Борис, сложната социална структура на мравките в много отношения наподобява тази на хората. Затова приема отглеждането на насекомите по-скоро като хоби, а не като грижа за домашно животно. Мравките са открили войната, робовладелството и животновъдството милиони години преди хората. Земеделието също. С това са ми интересни. Оказва се, че мравките приличат на хората и с още нещо. А в тези арени също, понеже могат да се наблюдават добре и са с ограничено пространство, могат да се устройват някакви забавления, да се добавят насекоми, където мравките да ги нападат, живи насекоми, да се пускат колонии, части от колонии, други мравки, с които моите мравки да се сражават, да си устроят гладиаторски боеве. Разбира се, освен пищни зрелища, отглеждането на мравки може да има и своите тъмни страни. Жена ми е малко притеснена от тях. Страх е да не избягат и да не я полазят докато спи. Веднъж даже беше сънувала мравки, как се катерят по нея. Докато мравките на Борис продължават неуморно да се трудят, се запознаваме с още един любител на насекомите. Дай. Здрасти. Здрасти. Ето и колонията, за която говорихме. Има една царица, няколко работнички, поизмръзнали са. Това са мравки от вида Camponotus lateralis. Типичното за тях е, че и те строят гнездата си в изгнили дървета, в кухините на дървесината. Също така отглеждат листни въшки, ядат насекоми и мед. Ясен е първият човек в България, превърнал преди повече от 10 години интереса си към мравките в сериозно хоби. Заниманието си обаче не искал да оставя само за себе си. Когато в крайна сметка успях да отгледам успешно мравки, реших, че трябва да споделя това знание и направих целия сайт с всичката информация, систематизирана и обобщена. И след това направих и форум, който се разви и вече има около 85 човека, които повече или по-малко активно се занимават с темата и отглеждат мравки. Освен с популяризирането на заниманието си, Ясен също така колекционира. Мравки, разбира се. Това е колекцията ми с видове мравки. Отдолу са изписани всички видове, които се срещат в България и тези, които съм намерил и определил, съм ги поставил на ентомоложки игли в тая кутия. В България се срещат около 108, тук са около 30-40. Пожелаваме на Ясен да попълни колекцията си, а на Борис да предаде интересното си хоби на поколенията. За здравей, България, Марина Цекова.